¡Ojo! ¿Se podía ver? ¡Oh! ¿Ya? ¿Qué fue, mamita? ¡Me mandó para aquí, borde! ¡No! ¿Cómo fue, mamita? ¿Cómo era? ¡Sveti, Dari! ¡Sveti, man! ¿Ya? Дай ми телефона, ти я включи. Хайде да включиме, Дари. Да, включиме. Дари, къде отиде бе, мамо? Дари! Аз снимам баща ти, ела. Ела да видиш как свети, ела. Ела, ще пуснем малко штората. Кате? Айде да помогнеш. Айде ми подадеш кабел, аз ще търсим то кабел от другата клавиатура. Ето кабел, Какво е това? Да, попитай си да вземеш кабела. Яко? Бавно! Чакай! Къде е? Дърпни леко. Чакай, не виждам. Чакай! Къде е, бе? Ето го, той тук като цели. Излезна ли? Да. Свети новата. Да. Така, сега слагаме, дигаме щитките. Сега малко ето така, за да се вижда как свети. Дай, кабълче. Виждаш ли? Свети! От тука! Виж! Хубава ли? Хубава! Има 7 цвята. Различни. Виж, може да не свети. Имаше... Имов. Виждаш ли? Дай само кабелчето да приберем за вас.